Какво да правя с ръцете си, когато съм пред камера? Ръцете ви могат да издадат факта, че сте неуверени пред камера. Но могат да бъдат и страхотен инструмент, с който да създадете по-силна и по-емоционална връзка с хората, които ви гледат. На всички ни се е случвало в някоя неудобна публична ситуация да фиксираме съзнанието си върху ръцете и да се чудим къде трябва да ги сложим. И това често ни кара да правим странни неща, като например да си ги сложим на кръста или да ги кръстосаме отпред, да си пипаме косата и лицето, което не изглежда добре. А какво ще стане, ако ръцете ми просто са отпуснати? Не е зле, не е странно, натурално е. Ако наблюдавате хора в ежедневието, често ръцете са движение, но това е изходната позиция, когато някакво да правят с тях. Ако нямате опит пред камера, напълно окей, в началото да говорите така. Тази позиция обаче е много пасивна и започва да ни изглежда много натурална, когато говорите разпалено за нещо, за което наистина ви е грижа. Натуралното жестикулиране, когато говорите пред камера, е нещо, което не е лошо. Напротив, ако успеете да се абстрахирате